Днес подготвям за изпращане две бижута. Едното е подарък за приятелка, не за моя приятелка, приятелка на клиентка. Ето такива морски звездички. И още едно пръстенче, драконче. Клиентката вече има едно, си поръча още едно. Ето в такива цветове. Та, нека заедно да опаковаме бижутата. Както вече знаете, аз използвам ето такива турбички от естествена кожа, които сама кроя, но не винаги се получават перфектни, за съжаление. Но се старая да всичко от опаковката да бъде, не всичко, но по-голямата част да бъде ръчна изработка. Затова в една такава турбичка слагам обечките. Ето така. Затварям я. Имам си вече подготвени кутийки. Слагам си кутийката. В друга турбичка слагам пръстена. Ето тук. И затварям. Не забравяйте да харесате това видео, за да може повече хора да видят какво изработвам и да си намерят точната аудитория за мен.